Халелуя, продължаваме с хвалението с малкия Асен. Халелуя, нека Бог да го благослови, да го помажи тази сутрин. Халелуя! Да покай, нама? Или? Кая е Николски? Кая е Кярел и Готая? Кярел е сега. Тул Бог ме е Кярел. Покай, нама? Не. Айде тук ги лябе, бе, кажеш ми, ока Кярел, пада тук. А коя песничка? Да ти пее малко да слушаш, може ли да се ориентира след това, след него? Кажи му коя песничка? От Нико. От Нико, от неговия син. От Нико.
А коя песен? Греши дълга, тут е. Да. Чай да ви покажа духовния си баща. Нека Бог да го благослови. Слава на Господа, нека Господа го благослови. Добро утро на всички. За мен може би много рано сутринта. Ама Иван ма събуди. Бог да го благослови. Надявам се днес да изкараме чудесно. Надявам се днес Божието помазание, Божието присъствие да бъде върху всички ни. Бог да докосва децата си. Както вчера го казах в лайфовите, ще ме радва. Аз не, че не искам хората да бъдат изцерени. Алелуя. Искам хората да бъдат изцерени, но ще се радвам тази вечер. Поне 100 човека да се покажат. Амен. Нови души. Алелуя. За първи път. Алелуя. Да кажат да на Христос.
Това ме радва, това е нашата мисия за Бордо. Нека Бог да те благослови. Нека Бог да те благослови, пасторе. Вярвам, че тази вечер Бог ще те употреби амин, силно и мощно. Амин. Защото ние не сме тук да издигаме нас, но ние сме тук с една цел да издигаме името на Христос. Алелуя. Амин. Нека Бог да ни благослови. Поздравявам всички ви братя в Испания. Господ да ги благослови, всичките пастори, абсолютно всичките църкви в България и в Испания. Господ да ги благослови. Няма да ни завижда, че чисто масирати в айфолата кула. Молец се, Господ ще ви изпрати. И каним всички абсолютно тази вечер, да, на евангелизацията. Всички сте добре дошли. Алелуя. Нека Бог да ви благослови. Пенгенова адрес, ако нам... Всичко е... Всичко е окей. Добре. Батерия има ли? Не знам.